Minecraft Варна, мисля, че се казваше. Ще има описание долу ще има линк долу в описанието. Сърчето си е много хубаво, не е много известно, нали? Не може постоянно да бъде пуснато. В смисъл, хостера не може постоянно да е на линия. И така започваме. Ето, Welcome to Minecrafters, се казва сървъра. Тук правилата. Да не са спами, нали там скайпчета. Тук всичко може да се прочете. Тук кито е, мито е. Дали всичко. Тук, какво друго? Главен изход, нали? Enchanting table, тук си енчантвате мечове, брони, прости. И така нататък. Тук са сървър стафовете. Това е хостера. Той е кълнера, админ че няма. Модераторите. Аз съм един от тях. Има един админ. И нека да излезем така малко отвънка да се поразходим. Той си е спална, много добро спалнче, много макев ми е. Тук някакъв меч има нарисуван, измислен. Сега да разгледаме ларповете. Има ларпове. Да започнем с, примерно, Warp Castle 2. Не съм влизал в всички ларове. Тук някакво замъче има. Си поразцъквате с приятелите. Някаква стрелица взех. Какво става тук? Да, такива касалите има. Тук нека сега видим следващия Warp. Clay Biome. Тук пак не съм на Game Mode. Тук не знам какъв е този Warp. Никаква идея си нямам. Тук те си цъкате. И Warp Opsa. Warp Drop. Пак не съм на Game Mode. Тук си е нещо като... Тук си идвате на евенче и си цъкате. Не знам кога ще има евенти, още няма точно дати за евентите. И следващия Warp е Warpent. Game Mode 1. Тук стоя Фенда, тук може да си вземете такива война. Дракона жив ли е? Какви са тия? Да, явно... Опса. Не трябваше това май да го правя. Тук малко индребенчета да идват да си убивате. Warpender Дракон. То май е махнат този Warp. Да, той е тук. Не е тук. Не знам. И Warp Farlands. Тук никаква идея. Тук си... Не знам, наистина не знам. Интересни ларпчета има, не всеки съм го разглеждал лично. Ето Warp Farland Village. Тук си поразцъквате малко из селото на видите от Minecraft. Ето с кой искаш ти. Не мога да отварям вратата. Да, не мога да отваряте вратите. И следващия Warp е Warp Giant. Опса, някъде влязох, не съм на Game Mode. Това... не знам, какво става просто. Може да чупим. Да, може. И следващия Warp е... Warp Hall of Fame. Този Warp е новичък, мисля, даже няма един ден. Днеска е направен, отскоро е направен. Тук с Йоан Крафт сме си разцъквали малко. Нямаше какво да направим, решихме да направим някакъв ларп за пиксел артове. Но още не е напълно готов, както и да е, тук те някакви показалци сме рисували. Покемончета, бери птицечовки, батмани. Ето го и хостера. Flappy Bird, забравихме името на това. Лава, Наянка, Тартудито, Капитан Америка. Следващия Warp е Warp Hut. Тук. Сега ми е малко трудничко да обясня, като не знам за какво са варповете. Ето го. Скоро ще има и паркур.
И обаче не знам кога ще бъде готов, още не сме се взели за правенето му. И следващия ларп е ларп Ice Biome. Тук мисля, че налече, да, тук зимни установки ще има. Сега да видим ларп Джонсина. Мисля, че трябва лап. Не, този лап, значи не е включен. Ларп Джон. Мисля, че това е стария паркур. Ето старт. Тук какво пише? Лятни рани, моменти, иначе GL. Тук хората, които са го правили, предполагам са. Тук какво пише сега? Back to spawn. Опа, някъде така, както иде. Тя Джунгъл Кесъл катедрала. Тук си е катедралата Александър Невски от Софията. Да, Господи, са молите на Господа Диамант. Следващия ларп е ларп Монстър Център. И ние са го махнали, трябва да са такова. После е ларп панорамата. Тук тъй си гледате да се наслаждавате да гледате, може да доедете някой гадже, така да я понатисните малко. Ще е много забавно, разбира се. Тук не знам от някъде се излезе, ето exit only, right click to enter the site. Да. Забиваме леко така. Следващия ларп е ларп, сделка или не. Трябва да пишете, мисля, че на някой от модераторите, админите, хостерите, за да са на онарите, за да са да дойдете да играете тук. Тук кътна ли там сделка или не? Да си таковате, да, 15-та кутия, 12-та. После ларп село 1. Ето така пак сте около селените. Не знам какво правите пак тук. Ние така ще тук дойде да се поживуркате малко. Сега може. Соса чупи, може би. Може да се чупи. Следващия ларп е ларп сел 2. То ще е също, няма смисъл. Сега видим ларп 2. Ето ларп. Има ларп. Да, ларп шот има. Тук имате, да, той е точно пред спална направо. Тук обаче той сега е затворен, мисля. Да. Тук идвате, тук си купувате някакви, обаче не знам какви работи си купувате, но още не е ясно. Още не е напълно готов, как са малко новичък така. Не е един от най-известните, надявам се да се разпространи. Ето го пак. Хостера следва. И един от последните лартове с ларп скелетънс. Тук идвате и с фармите скелети, нали? Тук имате малко така енчантове. Така. После следващия ларп е ларп Спинкс. Никаква идея за какво е това, наистина. Тук мисля, че то сте замъка биде в пустината. Да, и явно не мога да се явно и той не е завършен много добре. Тук е джейла, мисля, да, тук е джейла. Ако ние ще направите някои нарушения, идвате тук и до там сте, там за определено време. Да, тук е джейла. Мисля ли? Сега са покатири малко, така поставите. Да, това е джейла. Ето, тия номер 13, тук да си хапате, обаче честите не знам кой има. Следващия ларп е ларп Владиславо. Тук плаш. Там някакъв плаш има, може да си поразтъкате малко. Тук тия блоковете в Владиславо горе е вараната с 14 са отива. Да, ето го тук плащето на Владиславо. Тук някакви парзалки, трин. Тук е малко на басейн. Не е баш басейнче, не е баш плаща, ама си малко като басейнче, както и да е. Следващия ларп е ларп замък. Той мисля, че също и той е на спална. Или пак не. Не е на спална. Медбай, да, тук са хората отново, които са го направили. Явно тук са влиза. Ето го пак хостера. Хостера нещо ма следва, иска нещо от мене. Тук е един голям замък. Как? Да, това е, мисля, че това ли всички ларве? Да, ларп затвор. Не е затвор, е ларп.
онова там. Както и да е, няма значение, мисля, че онова там беше затвора. Тука... мисля, че падате така в тая дупка и тук сте затворени. Няма може да се чупи. Не, няма може. Да, това е нещо като затвора, защото не... И сега тук пишем спална, нали там. Ето, това беше смятам да бъде за днеска. Ето тук си имате там ендер често е. Сърчето е хубаво, ще има линк долу в описанието. Мога да влезете, нали така, да се разрасне. Хостъра не може постоянно да е на линия. Може би, не знам, може да се направи една страница във Facebook, нещо такова. И която още не е сигурно дали ще има, ако има нещо ще е пост надолу в описанието. И там ще казваме горе-долу от колко до колко ще е пуснат сервера, защото не всеки може постоянно да е на линия. И мисля, че това беше всичко. Ето тук отстрани, където е. Ви изписва там XP, убити модове и онлайн играчи и така нататък, убийства, умирания. Ако имате някакви проблеми, нали, с сервера, мога да пишете ето тук даже на скайпа на онера. Ето тук скайп Кристиан _1, 121314. Резиденции, обаче не знам как се правят. Тя да видим кит тул за какво става въпрос. Так. При сервера си е много готин, играл скоро в него. Не намирам нищо лошо. Смятаме скоро да направим нещо такова, като... Не знам, ще се направят много неща. Мога да се направи LARP PvP специално. Не знам дали сервер е PvP. Самия сервер, мисля, че е. Може да се строите на воля, обаче не знам откъде, мисля, че след спална нататък много. И това общо взето това от мене. Ще се видим, нали, там следващия клип на някой друго такова, не на